Какво ще последва от решението на управляващите да се замрази пенсионната възраст и стаж за 1 година, тяхното нарастване? В студио сме поканили едни от авторите на пенсионната реформа у нас, Йордан Христосков и Йован Нейков. Господин Нейков, вие в едно интервю миналата седмица казахте, че това, което се случва, е истински грях към бъдещите пенсионери в България. Само да кажем нашите зрители, че на нашата фейсбук страница, facebook.com, тази сутрин могат да влязат в директен диалог с нашите гости. Та защо да е грях и нещастие? Сигурно, може би, тези силни думи смущават, но всъщност точно това е, защото на един човек, който не е специалист в тази сфера, ти му казваш: аз много те обичам и затова те намалявам възрастта за пенсиониране. Няма значение, че това ще означава, че всъщност ти гарантирам ниската пенсия. Тоест, използвайки незнанието на хората, всъщност ти правиш нещо, което е в тяхна вреда. Затова смятам, че колкото и силна да е дума, това е грях. Господин Христосков, ето имаме първия въпрос. Рали Ралев във Фейсбук пише: трябва хората да се пенсионират без значение на пола на максимум 60 години, за да може младото поколение да вземе освободените от тези хора работни места. Така ще се реши и въпроса с безработицата. И това е възможно, обаче това означава още по-ниски пенсии от това, което казва господин Нейков. Освен това, трябва да се знае, че няма пряка конкуренция в много голяма част от случаите между хората, които са в предпенсионна възраст и които остават на работа, и младите хора. Обикновено те са с различни професии, конкурират се за различни работни места, така че такъв директен сблъсък няма. Освен това, има много добри политики на пазара на труда, които се провеждат в всички страни, които увеличават пенсионната възраст с цел да се избегне този конфликт. Една от тези политики, например, да се споделя едно работно място между човек, който излиза в пенсия, но продължава да работи, и един млад човек, който овладява опита на този, който напуска. Тоест, възможно е конфликта да се избегне, но 60 години е твърде ниска възраст и за мъжете, и за жените. Господин Нейков, вчера... Да. Само да допълня това, което каза господин Христосков. Нека да си представим следната ситуация. Млад пенсионер, пенсионира се човека, взима ниска пенсия, естествено. Той няма друг избор, освен отново да продължи да работи. И идеята, че веднъж като се пенсионираш, ти тотално излизаш от пазара на труда и по този начин естествено младите имат шанс, просто не е верен. Обратно, младите пенсионери всъщност в някакъв момент са по-интересни за работодателите, защото са по-опитни, по-дисциплинирани, по-лоялни, ако щете дори. И от тази гледна точка, това е друга измама, друга лъжа, че като направим ранно пенсиониране на всички, защото ни това правим в момента, ще решим проблема с младежката безработица. Просто няма да стане. Не е верно. Вече се обсъжда идеята това замразяване да е повече от 1 година. Червени депутати настояват това да се случи, доколкото разбираме от ДПС са склонни да разговарят в тази посока и да обсъждат повече от 1 година замразяване. Всъщност, как да кажа, почват да излизат нещата на повърхността наистина вече. Приказките, че ние само за 1 година, за да можем, това беше много интересно, да може да седнем да мислим как след това да продължаваме да увеличаваме възрастта, много странна логика, вече отпада. Няма в проекто закона, който мина, т.е. по-скоро обединение от няколко закона, обединение закон, който в момента мина на някои от комисиите между първо и второ четене, въобще няма срок. Въобще. Не 1, не 2. Няма срок, за който това спиране, и не само спиране, всъщност истината е още по-тежка. Ние отиваме на намаляване на пенсионната възраст. В момента предложението е на тая възраст, която сме достигнали, стигаме до тук и казваме на хората: можете и 2 години преди тези параметри възраст и осигурителен стаж да излезете в пенсия. Значи, онова, което всъщност се прави, е намаляване на пенсионната възраст, а не замразяване. Това е проекта. Към Социалното министерство има консултативен съвет. Всички експерти ли са на едно мнение там, господин Христосков? Моето мнение в консултативния съвет беше, че има основание
да се задържи възрастта за пенсиониране само за трета категория труд, само за 1 година, но едновременно с това да се въведе механизма за автоматично повишаване на възрастта още от следващата година спрямо нарастването на очакваната продължителност на живота. Т.е. сега да бъде направено това нещо. Технологията да бъде уточнена по-късно, как ще се изчислява, но сега да бъде направено. Категорично, че не трябва да се задържа възрастта за пенсиониране за хората от първа и втора категория труд, защото сега те се пенсионират жените 13 години по-рано, отколкото тези в трета категория труд, а мъжете 11. Т.е. там вече нещата са неудържими. Да се въведе също възраст за пенсиониране в полицията и във всички специални ведомства, така както беше въведено в армията, защото там също хората се пенсионират много по-рано. Там ефективната възраст за пенсиониране... Социалният министър искаше такива планове. Да, но виждате, че доктор Адемов е един много добър специалист. Той разбира за какво става дума. И логично предложи да вече отиваме в популизма, това за което говори господин Нейков. Тоест, предложенията на Консултативния съвет бяха също така да отпадне тавана върху пенсиите за новоотпуснатите пенсии, да се намери друга формула за тавана, за да се върне доверието в осигурителната система. В момента с тези действия на парламента или това, което поне предвиждат да направят, доверието се подкопава. Оттам вече отива и финансовата стабилност. И във Фейсбук продължават мненията. Сашка Станчева пише 60 години е най-нормалната възраст за пенсиониране. По повод, господин Нейков, това, което вие говорихте, че работодателите предпочитат хора, които са се пенсионирали макар и рано. Ето Росен Тодоров казва, питайте ги защо няма работа за хора навършили 50 години, което наистина е сериозен проблем. Хората в тази възраст, особено извън София, много трудно си намират работа. Преди малко и професор Христотков каза нещо много, много важно по отношение на хората в предпенсионна възраст. Определено това е групата от хора, на които им е трудно тогава, когато загубят работата няколко години преди пенсия. 2 мнения няма. И точно тук е мястото и на парламента, и на правителството не да разрушават осигурителен модел, защото това, което се прави е всъщност в тази посока, а да се помогне точно на тези хора, които имат затруднение при намирането на работа. Насочването на усилията на държавата да помогне на хората в предпенсионна възраст е помощ за всички. Помощ за осигурителната система, помощ за самите хора. Вместо това, всъщност ние казваме, ние няма да ви помогнем да си намерите работа, а просто ще го пенсионираме. Значи, това е улица без изход. Именно това лъже хората, заблуждава ги. Аз ще ти дам малката пенсия, просто защото си работил по-малко, но толкова смога. Не е вярно. Може много повече да бъде направено точно за тия хора, които не им стига, как да кажа, не им стига малко, за да се изпълнят условията или обратно. Загубили се малко преди да ги изпълнят условията, се загубили. Ето обратния въпрос от Детелина Иванова. Каква е гаранцията, че иначе пенсиите ще са по-високи? Ние нямаме индивидуални партиди за вноски и мисля, че много млади хора очакват някой да се пенсионира, за да започне работа. В моето семейство е точно така. Ще дам конкретен пример. Всяка новоотпусната пенсия сега е много по-голяма от старите пенсии, когато хората се пенсионирали с 20 години стаж жените и с 25 години стаж мъжете. Защото продължителността на работа, стажа е включена в пенсионната формула. Колкото по-дълго работи човек, толкова по-висока е неговата пенсия при равни други условия. Т.е. ако се осигурява върху истинския си доход, а не е укриван доход. Но по повод на предложението още 2 години по-рано да се пенсионират хората, защото нямат изход, това е предложение на депутатката Корнелия Нинова, подкрепена от депутата Гьоков. Ние се противопоставихме всички в Консултативния съвет и аз казах, да, действително има проблем, но другите страни, повечето страни от членки на Европейския съюз, решават този въпрос с така наречените помощи за безработица преди пенсиониране. Хората, които наистина не могат да си намерят работа, за 2 години получават еднаква помощ
за безработица преди пенсиониране, той е малко по-особен статут. Т.е. те не ходят да си разписат в бюрото по труда. Но ако започнат работа, тази помощ се прекратява и ако отново останат без работа, до тези 2 години тя се възстановява. Защото сега няма никаква гаранция, че един човек, който наистина е без работа, искаме да го пенсионираме на 60 години, така както искат зрителите, да получи малка пенсия. Никаква гаранция няма, че той няма да се върне на другия ден на работа и да продължи да работи. Броя на работещи пенсионери е огромен. И те са по-конкурентно способни по отношение на младите хора. Да, но има един въпрос на Спаруха Спарухов в Фейсбук страницата ни. Мисля, че не трябва да е позволено на пенсионерите да работят допълнително. Тръгваме. Ето по тази пътека тръгваме. Ние продължаваме в обществото да насаждаме мнението, че пенсионера е аутсайдер. Че той повече веднъж ще го скрием, няма да се появява вече в обществото, да се стои вкъщи, да ходи за киселото мляко и толкова. Така е, но има хора, които, да речем, една шивачка на 65 години, жените не виждат на тая възраст. Стругари, които трябва по цял ден да стоят прави на така над 60 години. Има хора, които наистина в един определен момент просто не могат чисто физически да ги вършат някакви неща. Винаги има хора, които са загубили голяма част от физическия си капацитет с годините. Това е нормално. Уви, как се казва, не вървим към подмладяване, вървим в обратната посока. И имаме и висока смъртност, освен всичко. Но това не означава, че тези хора нямат друг капацитет, нямат други възможности, нямат други знания и умения, които да предадат. При малко стана дума за споделеното работно място. Вижте колко разумно е направено. Да, един човек на 60, на 65 години вече, как да кажа, не може да тича по стълбите. Но този човек има огромен опит. Това е така, но идете в Родозем, да речем, обяснете, че има огромен опит, при положение, че освен в мините, да речем, хората нямат друга альтернатива. Значи, за мината е друга история. Ако имам време, ще кажа това. Може и в Кърджали, Хасково или където и да било. Точно този, който няма капацитета, той ще остане, няма да се загуби мястото. Но този човек ще работи 4 часа неговата си работа. 4 часа той има физически сили. Другите 4 часа ще учи младия и ще получава заплатата. И младия през това ме случи, защото утре това на хартия звучи прекрасно. Не на хартия, това го има. Практика. Ето имаме мнение. Защо не го правим? Красимира Василева казва, когато им изнася, се сравняват с Европа, когато не казват, че... в противен случай условията в страната ни са различни. Малко объркано, но жената, това, което разбирам, че има предвид, е, че когато ни изнася, се сравняваме с Европа, а когато не... Това са добри практики, които могат добри практики, но могат да бъдат приложени. Северозападна България... Точно така. И вижте, вместо... Обяснете им, че са прекрасни практиките в Европа. Вместо да го направим, ние казвам, ние пенсионираме по-рано. Имаше един много хубав въпрос от една госпожа. Тя каза, каква е гаранцията, че са по-големи пенсиите? Значи, аз ще кажа каква е гаранцията, че ще са малки пенсиите. Значи, увеличавайки пенсионерите, ние от една страна намаляваме вноските, защото намаляваме работещите, от друга страна увеличаваме разходите, защото увеличаваме броя на пенсиите. И увеличаваме дупката в НОИ, увеличаваме дефицита на НОИ. При такава ситуация няма как да ти нарастват пенсиите. Зато и казвам, че им обещаваме ниски пенсии, когато спираме нарастването на възрастта, когато въвеждаме ранното пенсиониране. Това е математика, значи това не е емоция или някаква... И важно е във формулите да се взимат и правилните изходни числа, защото някои хора тук в тази дискусия смятат, че средната продължителност на живота в България е 60 години. И това е заблуда. Вижте, един човек, който е навършил вече пенсионна възраст в България, или мъж, получава някъде около 18-19 години пенсия след това. Средно. Жената над 20 години получава около 21-22 години. Заблуждават се хората от очакваната продължителност на живота на едно новородено дете, което за мъжете е 70 години и 4 месеца, а жената е 77 години. Но когато човек вече доживява годините до пенсията, има много по-голям шанс. Ако това е истина, че хората живеят до 60 или до 70 години, навън не трябва да има възрастни хора. Отворете
отворете, нали, прозореца и излезте тук пред студиото и ще видите, че е пълно с възрастни хора. Това е заблуда с статистиката и не бива. Обикновено обаче трябва да се спазва следната пропорция. Трудовия живот, т.е. времето на работа, трябва да бъде 2 пъти по-голямо, отколкото времето на получаване на пенсията. И затова ние предлагаме един автоматичен механизъм, като се вдига очакваната продължителност на живота, с същите месеци да се вдига и възрастта за пенсиониране, което изчисленията показват, че ще бъде много по-плавно, много по-разбираемо. Политиците тук са абсолютен наут. Те не могат да се месят и да правят популистки. Да, сега топката е в парламента, така че предлагам финални изречения от вас двамата и обращения към парламента. Затова хората са срещу парламента. Затова младите протестират. Защото парламента не взема разумни решения. Не само този. Вие ни обявихте като автори на пенсионната реформа, отнесли сме много критики, но никой не е предложил алтернатива. Но през това време, през тези 13 години, се промениха страшно много нещата в посока на влошаване. Така че моя апел към хората е: върнете си доверието в пенсионната реформа, поддържайте автоматичните механизми и политиците далече от пенсионната система. Господин Нейков. За съжаление, отново използваме пенсионната система с чисто политически цели. Това е опит просто да се купят гласове. Нито един от носителите не е направил никакъв разчет до какво ще доведе това замразяване и намаляне на възрастта. Не искат да чуят това, което им казват експертите. Просто трябва да сме сигурни, че до година дупката в бюджета на НОИ просто ще бъде по-голяма. Това е резултат. Добре, много ви благодарим за това гостуване. Вие останете с нас. След рекламите ще обсъждаме ръста на ксенофобията и така актуална информация от Сирия. Да очакваме ли повече бежанци оттам? Както и какви са новите методи за телефонни измами. Знаете, възрастен човек от Шумен беше измамен бяха му взети 11 000 лева от измамници. Възрастна жена в София така щупи тъжния рекорд, ако може да се каже. 150 000 лева и бяха взети чрез телефонна измама.